Емблемата на френската столица Айфеловата кула посрещна своя 300 милионен посетител от откриването й през 1889 година. В подножието на кулата имаше изпълнение на барабани, на второто ниво прозвуча джаз, а на върха романтична музика от Trio Flute. Входа беше безплатен за първите 1500 души, които танцуваха на първия етаж. Те обаче трябваше да изкачат 328 стъпала, за да се озоват на точното място. Айфеловата кула е един от най-популярните паметници в света и само през 2016 година е била посетена от над 5 милиона и 800 хиляди души. Емблемата на Париж е висока 324 метра, построена от Густав Айфел и неговия екип като входна арка на световното изложение в Париж от 1889. Първоначално е наречена просто 300-метровата кула, но по-късно приема името на Айфел. Кулата е най-високото съоръжение в Париж и най-посещавания срещу заплащане архитектурен паметник в света.